Добро утро от тази неделя. Продължава. Време е да си говорим за спорт, защото Илия Илиев е с нас. С всичко важно и по-скоро любопитно, което се случва. И важно и любопитно. Е, това е страшна екстра, щом е важно и любопитно. И така се опитваме да ги комбинираме, поне за да е интересно. Много ви се отдава. Когато благодаря. Когато играе Лионел Меси, знаеш, че има и важни и любопитни неща обикновено, защото той снощи срещу Австралия изигра своя матч номер 1000 в кариерата. Представи си 1000 матча, колко е много. Е, много е, наистина. И поредни рекорди, естествено, започна да подобрява, като например, че задмина Диего Марадона по голове за Аржентина на световни първенства. Да задминеш Марадона в каквото и да било си е голям успех. Вече Лионел Меси има 9, Марадона остана с 8 и само великия и неповторим Габриел Батистута има 10 за Аржентина. И при положение, че аржентинците продължават в следващата фаза и ще играят срещу Нидерландия, ми се струва, че Меси има много голям шанс да задмине вече и Батистута. Още един рекорд. 169 мача за националния отбор. Това е южноамериканецът с най-много двубой за своята страна. Ага, не, в цялата история. Няма, не е съпоставимо с футболиста, който играл най-много пъти за националния си отбор, а по-скоро да, той е... Да, само за южноамериканците. И много изобщо, впечатляващо. Абсолютно. Права си, впечатляващо е всичко, което прави Меси е впечатляващо. Още нещо любопитно, понеже каза любопитни неща, се случиха с нощи при победата на Нидерландия или по-скоро малко след нея с 3-1 срещу Съединените щати. Треньорът Луис ван Гал реши да засвидетелства своята обич към играча на мача Дензел Дъмфрис, който пък стана първият защитник с гол и 2 асистенции в историята в елиминацията на световно първенство. Ето, на прес-конференцията пред всички. Това е да те оцени шефа. Еми, хубаво е сега. Тие обикновено моментите, в които има емоция и чувства, се запомнят. Така е. Каза го той, ще го направя и публично, защото вчера го целунах и никой не видя. Обаче сега след това представяне ще се поцелуваме пред всички. Никакъв срам, даже напротив, както виждаш, ще се гордеят с това. Неймар го познаваш, предполагам. Дали си от тези, които като го видят, ще полудеят да се снимат с него? Ами, честно казано, не съвсем. Не защото не бих искала, а от такова чувство за неудобство да безпокоя хората по улиците. Само това е. Разбраха. Виж го обаче този Неймар от Алиекспрес, както се казва. Е, как ще от Алиекспрес? Еми, защото това не е истинския Неймар. Верно ли? Да. Не са лоши ти от Алиекспрес. Нали, това е Ейгон Оливьера, един прочут тиктокър, който с своята прилика с Неймар стана толкова популярен, че натрупа над 500 000 последователи в социалните мрежи. И се появи в Катар, вече цяла седмица скитосва там и където се появи, хората повидяват. Всичко движение, начин на изразяване. Да. Ето го, само че каквито са му гащите, както се казва, такъв е и той. Общо, взето това е. Това са любопитните моменти около мундиала. Видях му гащите, затова се смея. Да, имитацията. И той. Но ето, тази фенка направо щеше да припадне просто. Сигурна съм, че една от забележителните атракции сега на световното, защото си е... наистина можеш да се объркаш. Вярно, прекалено е добър. Да. Други забележителни атракции се случват в формата на BTV Мондиалът на звездите, за който ти много добре знаеш. Така много... следя го с огромен интерес. Радвам се да го чуя. Продължавай, може да има защо. Защо? В него събрахме най-любопитните неща от тази седмица, защото имаше култови гости, кобрати Тервел Пулеви, Топлилъч от Скандал, Слави Клашара също, човек, който ни залива с страхотна информация от YouTube обикновено. Та най-добрите моменти решихме да ги покажем сега, за да видят зрителите какво могат да намерят на btvsport.bg. Ето ги. При нас е малко по-различно от гледна точка на хъс. И само като го казвам и почва да се смешва. Защото, виж си го изрежда после това. Защото на такива си... Ти трябва да му обясниш какво виждаш. Охо. И той да го познае. Ето ги... Ама, свързани са световното. Свързани са световното. Ето е първата дума. Е, как е свързано това с световното? Ти кажи. Ама асоциацията с думи ли е? В смисъл... Да, с думи, разказвам. Така ли? Да. Аз не гледам. Да. Добре, ти не гледаш. Не гледам. Значи, аз тук, от тук виждали ли? Гледам, да не се виждаш. Гледам те. Добре. Така. Нали с думи? Когато Индия си спечелват място за групи за всичко, класират се, така да го кажем. Обаче се отказват, защото от FIFA не им позволява да играят боси. А те през цялото останало време си увиват едни бинтове около краката и така играят боси с пръсти, с всичко. Те с обувки не могат. Не могат с обувки. Винаги съм предпочитал да играем от един отбор,
Но тъй като... И аз също. По-добре. Тъй като сме така доста силни... Проблемът е, че фал не дава и заради това по-добре да игра от него отбор. Ами... Ти казваш, тук има фал, нали, ритнаме, примерно, без тока. Да, реципрочно така и от другата страна. Няма такова нещо, давай. Ема той каза, че е по-обективен. Много по-обективен си. Ма случая не е обективен. Каза, че е по-обективен. Аха, още субективен. Да, но нали, пак е въпрос на гледна точка. Но става просто, че той има много хъс и когато играе човек срещу него и ако вземе преди нея, примерно 3-4-5 гола, става страшно. И гледам, че и в техния отбор отива, може да контузи някой от неговия отбор дори, не от нашия сам. Казва човека, който ако минеш, ако го задминеш топката, те хваща и те върху. Това две думи. Значи първата дума. Имаше един такъв филм за един български футболист, номер 13. Любимец. Точно така. Село Любимец. Не, това е Хасково. Да, Хасково е отбора Любимец. Така? Да. Така. И втората част от името е вече селото, за което ти говоря. Не мога да се сета, чичи. 100% го знам. Да, класирането в групите става причина за избухването на истинска война между Хондурас и Салвадор. Истинска война с 3000 загубени животи, като ООН и ФИФА ги предупреждават двете държави, че ако не спрат веднага, няма да ги включат в световното през 66-та. И фактически... Чист. Точен. Чист. Много точен. Локомотив. Не, другото. На английски се едно. Трейн. Така. Близо си. Търнава. А, така? Да, цялото. Любимец Търнава. Точно така. Ти честно ми го пускаваш Трейн. Е, как да го пускаваш накрая? Ей, така се забавлявам. Много добре се изкарвате. Наистина много добре се изкарвате. Абсолютно шоу. Ако пробваш някой ден, ще разбереш. Не знам дали има нужда да причиняваме на зрителите моето отношение към спорта, но да само да кажем, че всички тези епизоди си ги има на нашите платформи и всеки от нас може да ги гледа. Да, 9 епизода до тук. Може да намери съдържание, за всеки го има по нещо. Да. Виждам, че дори за тия, които много не ги разбираме нещата, има как да се забавляваме и да понаучим това-онова. Това е важното най-вече. Дори не следиш спорта, да има как да го погледнеш през други очи. Иначе, понеже знам, че имаш отношение към бокса, само да кажа, че Тайсън Фюри победи Дерек Чисора тази нощ. Да знаеш това за хората също, които чакат новините. Ето, да го кажем. Ето, казваме. Важните новини стигнахме и до тях. Стига толкова футбол. И като човек, който тренира пък, знаеш, че технологиите навлизат в спорта вече. Така, ако няма добри технологии, не можем да си следим начина, по който се представяме пулса, кръвното налягане, колко сме изтичали. Само някой като каже, знаем, че тренираш и замръзвам, какво ще поиска от мен. Да, нищо не искам. Става. Само давам, нищо не искам. Затова ще ти дам сега нещо, една информация за специалната система, която следи натоварването на професионалните атлети по време на тренировки и за нея ще ни разкаже нейния създател. Събираме над 12 000 параметъра за всеки един играч всяка една секунда. Това го комбинираме с различни индикатори от високо ниво, така че да получим една обща картина за тяхното моментно състояние, готовност да поемат натоварвания, какви натоварвания всъщност поемат и къде съответно е свършена тази работа, чисто тактически по терена. За кои спортове смятате, че е най-подходящо да се използват устройствата? В момента сме наблегнали на футбола, знаете, цар футбол. Идеята е, че всички външни спортове могат да бъдат включени в нашата система. Кои са отборите, които в момента използват вашето устройство? Над половината FBET лига, нашето топ ниво. Започваме с Славия, Черноморе, Берое, Левски, ЦСКА 48, три академии. Няколко отбора от Обединените арабски емирства. Имаме системи в Полша, в Северна Македония и в Португалия. Разбира се, националния отбор. И националните отбори. Да. А често ли ви се случва, когато някой от вашите отбори носи устройството, от срещния отбор да не познава технологията? Да. Все още се случва. Включително все още има треньори, които се смеят на това, че други треньори взимат решения на база на данни. Има изказвания от сорта на аз го виждам, аз знам колко са изпотени, аз го виждам колко е зачервен, виждам го колко динамично играе и така нататък.
Това е възможно, но до една степен. В един момент, първо, един треньор не може да следи всичките си играчи. И второ, не може да ги следи в такъв детайл. Няма треньор, който да сваля 12 000 параметра в секунда за всеки един от играчите си и да успее да го анализира, докато гледа и тактическата си постройка по време на матча. Първият треньор, който успях да убедя, беше кондиционният треньор на Славия Милан Димитрич. Той е изключително отворен за нови технологии и това беше страхотно попадение, че започнахме да работим с тях още 2018 година. Разбира се, целият ни тренировски щаб, начало с Златомир Загорчев, също прегърнаха тази идея. И беше, за нас беше чест, че заедно се развихме. Първата година, в която Славия започнаха да използват нашата система, спечелиха турнира за Купата на България за първ път от над 20 години. С изключително добра физическа подготовка, смятам, че и ние сме допринесли за частица от това. Ето така са технологиите в спорта. Ами, чудесно, че ги има и че помагат на професионалните спортисти. Ние взехме решение с теб да протестираме срещу режисьорското решение за тези 100 часа, защото шанса да падна от този стол, докато завърши нашия разказ по спортните теми, беше твърде голям, така че... Намалихме го рязко. Освен това, е задължително да сме прави на крака пред една от нашите олимпийски шампионки. В началото на тази година олимпийската ни шампионка по художествена гимнастика, Мадлен Радоканова, стартира своя лична инициатива Годината на благодарността, а целта е да даде добър пример и да подкрепи млади хора и деца у нас. Изпълни ли тази своя цел диамантеното ни момиче, предлагам сега да разберем от Павел Минчев. Добро утро! Добро утро, колеги! На вас и на всички ранобудни зрители пред екраните в неделя сутрин. Тази сутрин осъществявам една своя мечта, защото пия сутрешното си кафе в компанията на олимпийската ни шампионка Мадлен Радоканова. Добро утро! Годината на благодарността. Как премина тази похвална инициатива, която пое в началото на тази календарна година? Добро утро и от мен. Ами тази инициатива, много се радвам, че първо успя да се осъществи благодарение на много хора, които стояха зад мен. На първо място искам да благодаря на Асоциация Докусни дъгата и на Пробега на мира за това, че бяха до мен през цялото време. Помагаха ми, подкрепяха ме и основно искам да благодаря на Денислава Ангелова, която, без която всъщност тази инициатива нямаше да съществува. Обиколих страшно много места, много съм щастлива, много съм благодарна, че успях да се докосна до толкова много деца. Какво им беше най-интересно от твоя опит до този момент да им разкажеш? Ами няколко пъти ме питаха дали медала е истински, дали аз съм истинска. Много ми се радваха, искаха да се снимат с мен, давах им картички с автографи. Разпитваха ме за различните неща, през които съм преминала в спорта, как съм се справила с тях и въобще много интересни въпроси ми задаваха. Какви съвети даваш на тези от тях, които ти споделят, че искат да тренират художествена гимнастика? Ами не само на тези, които искат да тренират художествена гимнастика, ами на всички деца, които искат да занимават с нещо, да се развиват в нещо, дали спорт или нещо друго, ги съветвам да не се отказват пред трудностите, защото такива ще има много по пътя им, да се борят за мечтите си, да ги следват и да ги сбъдват. Все пак, каква е твоята равносметка за тази инициатива, която ще продължи ли през следващата година? Ами със сигурност ще направя нещо ново. Предстои ми последната инициатива за тази година, през декември месец. Другата седмица съм в Софийския университет. Нямам търпение и там да се срещна с студентите, да си поговорим. И така ще приключи моята година на благодарността. Разбирам, че с останалите златни момичета организирате открита тренировка следващата седмица. Къде могат да ви гледат хората? Да, отново благотворителност. С останалите момичета се включихме в инициативата Българската Коледа и организираме благотворителна тренировка другата неделя на 11 декември в 12 часа, зала Арена Армец, тренировъчната. Много се вълнуваме и очакваме много гимнастички да видим там.
Благодарим много. Желаем успех на теб и на останалите златни момичета и продължавайте с такива хубави инициативи и да подкрепяте младите хора у нас. Благодаря. Това е от нас, колеги. Благодарим. Видяха Мадлен Радуканова, една от ансамбъла, който ни донесе толкова голяма радост. Първо олимпийска титла в художествената гимнастика. Наистина инициатива, която срещал съм с деца, които са говорили с Мадлен. Казва, че тя им действа толкова вдъхновяващо, че тази нейна кампания, която поде, наистина има своите плодове. Много е хубаво, когато хората, които печелят и нашата любов и уважение, концентрират всичко това към важни и хубави каузи. Или със всичко пък важно от спорта. Ще се видим отново следващата неделя. А сега е време да научим всичко важно за времето. Боби Лазаров е...